здравейте, животни! И добре дошли отново в King's Road. Аз съм гост на моста и това с мене са тук Dragon Escape и не знам защо Борислав Минков. Да, че аз чакам. Мисля, че виждам името Борислав Минков. И не знам, че аз съм написал Dragon Boss. Да, знам. Ти така си се кръстил, ама в принцип името ти е такова. Добре, защо играта ми забива толкова? В смисъл до сега не ме забиваш и като почва да снимам, почва да ми забива. Аз те виждам Даниел Димитров, човек. Брат, аз се пиша... Даниел И аз ще виждам ти, Даниел. Аз те виждам Даниел Димитров. Аз се пиша Даниел Паскалев. Не знам. Ето ви женичка. Ето ви втора Какво не- женичка. Защо не мога? Ето втора женичка. Ти се припариш ли с мен? Чакай, бегай, чека да се крия. Майка ти. Човек, много почва да ми лагва играта, бе. Дай на мене. А пак уж не си И снимам. Бориславе, кефи ли те играта? Не ме наричай така с никнейма, момче. Да, интересна. И ми свърши манджата. Да. Урджи някой. Да, когато има едно такова... Изчакайте ме да си купя манджа. Гони ни дракон, Бориславе, бягай! Бориславе, бягай! Писам то страхка, бе. Не така е, човек, не се казвам така, сега. Така се казваш, бе, човек, всички. Аз се казвам, как се казвам? Моя дракон. Аз се казвам Глеб Живков, нали? Да. Да. Не, По принцип се казва... Глеб по 60 принцип... се казваш. Скоро какво по стана с принцип, мене? Глеб 60 се казва. Що станах син? Това е от моя дракон. Това не от това, от моя дракон. Твой ли е той Да, леден? ледения е моя. О май Да, гад, от босъм твоя взима толкова малко. Ама моят е много по-силно взима. Много по-малко, повече. Това тук то скоп прави Много вече. по-малко, да, много по-малко взима. Като ще пусна най-силния ми дракон на 30 левел, брат, ще бие повече и от мене. О, не, на малко съм. Женичка, моля. Мамо, дай ми женичка. Това маняка. Като ви кажа да бягате, ще бягате, чухте ли? Да, аз го знам това. Когато стане лилав и бягаш от него задължително. Не, начко, няма да бягаме от него. Ето той умря преди дори да съм наложен да бягаме. А сега ще се появи на центъра, внимайте! Взима кръв. Това е Адамар. Това е главният бос. Гледай, брато, той не може. То следения да знае, че това е леденото, това е моят дракон. Това ледното ми дава щит. О, бягайте, Адамра. Адамар! Бягайте, Адамар! не бягайте, не. Няма да бягам, бе, гледай си работата, бе. Аре, умирай, коптеле. Майка му на Стига майка. е слове. Майко умрях! Майка Окей, му. спик. Почти го убих, човек. Да, бе, ти си го убил почти. Оф, не могаш. Аз ще ви изчакам. Майка му. Кой ще даде 10? Някой да даде 10 диаманта. Аз. Мерси. Брат, имаш Точно най-малко ги от върнете. всички и точно ти даде. Аз имам 100. Чай да ти пратя покана е така. Приеми ми поканата. Ретърто О, брато, искам да съм Да, с ретро. арчера. Брат, аз ще съм с арчера. Ай, стига, бе, брат. И аз искам. Брат, искам да сме арчер, магиосник и Това е кнайп. тъпо. Знаеш какво ще стане? Да, ма ти си по-голям левел от мене много. Ти биеш демидж колкото мене. Ама спокойно, Аз съм на арчера отивам няма на да имам хаване. кристали. Това Арчера е съм... арчерът ти без той, че би 7000 демидж. Хора, къде се сменя? Откъде Ето, да аз се съм сменя? с арчер. Чай, аз избера някой аз. С арчер, само с него играеш. Брато, все пак трябва да дигам левел, моля Хора, те. аз не мога да си избера друг. Чай си фид на дракона. Аз не мога да си избера друг, не знам защо. Можеш. Не мога, че честно. Имам някаква нова атака. Фиднах си дракона. Ого, дигнах я на 5. Да, чакай, аз Не, брато, ти като е така ги дигаш, за другите атаки няма да имаш. Значи да не ги дигам, така ли? Не ти дигай, не, мани. Сега атаката ти да не е една с 3 стрели. Пандо. Не. Някакъв син великан. Чакай, я да видя аз на уизарда ми.
Син великан. Хора, как ще смена титлата, бе? Искам да съм някакъв друг. Коя да си смениш? Искам да съм арчър. Един син великан ли? Да. Не взе ли едно червено чудовище? Не, син великан взех. Я чакай да си вземеш Какъв щит. син великан, бе? Някакъв син човек великан. И къде го видя то Я то скопра. Абе, Не онова знам, леденото също. бе, това виж. Ела, брат, ела до мене, това взела, това. Това ето. Нова така. Хора, откъде да... Кой иска да си взема щит? Гледайте щита ми. Хора, откъде си взема броня? Трябва Откъде да да се си взема печелиш. броня? Трябва да се печелиш. Как? Взимам си атаката, която ще превръща Брат, ти войници си с в само магари. 125 хиляди. Издеми Как се 4 печели, хиляди. човек? Човек, Аз как се търся. печели? Броня. Как съм с толкова, бе? 69 имам, бе. Армор. 69. Как се печели 66 броня, бе? хиляди. Добре, да. Дани, как се печели Това броня? златното ли? Да. По-добре да не знаеш. Трябва ти Кажи да- адски много диаманти. Аз Охо, няма да шест. играя. Ти как има, откъде си спечелил Бориславе, твоята искаш броня? ли да махнем Даниел от това набързо да дигнеш левел на най-трудното? Да. Добре, ако сега той не приеме, го махаме. Приемайте. Ако Даниел не възразява. Ама той няма да Аз дигне ще. левел, той трябва да убие нещо, бе, тъп. Абе, тъп игра повече от тебе. Сега ще Да, видиш бе, как... играеш повече от мене. Виж, не бийте нищо. Бориславе, не бий никой. Сега Не виж. ме наричай така, ще ти затвора! Ето, чакай, сега ще дигнеш Борислав, ли? не се казваш, как се казваш? Да, дигам левел. Ето, кой е казал, че не дига? Аз съм ти. Дигам. Вижте ми другата атака с магаретата, ела. Абе, не ме интересува твоята тъпа атака, бе. Глей. Какво става, магаре? Атаки, бе. Магаре. Ботовчети. Офаре, аз няма да ги трепам. Добре, поне се разкарват битката, защото мен ще ме убият. Защото ти си висок левел. Я, моля те, изчакай. Моя близнак дали ще ги убие, виж. Как ще гръмне близнака ми, пази се. Аре, стига, бе. Бу, тя ли как го убиха? Абе, Караш ме да се спъркли това. Защото това стана най-скучният път. Да седя и да те гледам как ти вървиш напред. И ти ще гледаш сега как аз умирам. гледай магарата, Разбира гледай се, си толкова тъп, че да не дойдеш да ми помогнеш. Еми, Хора, защо аз съм толкова слаб, оцелява последен? Защото то се стои тука, то се е тука, златния, и 60 лева. Аз съм на много малко И човек. аз 60 съм- лева и той не му... Ако те ударя тебе, ти умираш веднага. Някой да ме фидне, моля. нямам женичка. Брато, аз вече тръгвам с вас, брато, вие ще умрете, аз няма да дам 50 диаманта. Всички зад мене. Аз заминах. Смели си ми някакъв орангутан, бе. Дай човек. Аз забравя, искаме тая атака да използвам и другото. Сега гледай. Човек, аз ще умра, някой има ли жена да ма да ма такова? Аз имам. Ти си напълно. Да, току-що станах, защото умрях. Да, той умира. Брат, ти какъвто си 60 лева, ни нямаме абсолютно никакъв шанс. Сягай, какво отиваш напред, идиот? Идиот, ще умреш. Какво ходиш на... Брато, Бягам махам от те. тях, защото ще ме убият. Много си тъп, аз няма да дам 50 диаманта, извинявай. Но сега те махам от дискусията, защото ти само пречиш на него да дигна левел. Брат, това е най-тъпия. Не, не го маха, че... Приемай... Аз искам да снимам един клип като хората. А не да гледам как ти пернаш напред и спраш. Добре, искаш и ли аз да съм махна станки. всички мои многото силни работи, да Брат, бия ти сам... си силен и без тях. В момента си ги махнал. Не пръстените и другите работи. И броните, и Брат, всичко. то не са... Значи, то не са... прави... Още една заедно атака с с тебе. някакъв червен То хора. не се съобразява Хора, заедно получих с- някакъв червен Аре, великан. готи на малко атака. е.
се съобразява с това, което с това, което ти правиш в момента. Ам се съобразява с твоя левел. Ето виж сега колко съм слаб. Виж колко демидж бия. 563, това малко ли е според тебе? Добре, махам още едно нещо. Аз продавам нещата. Ето. Сега колко бия? 317. Защо просто не играеш с нас? Просто искам да си... О, вижте жезла ми как свети. Да, видяхме. Ето сега ще видите, ще махна скина си и гледайте какъв съм. Нямам нищо. Виждате ли ме? Само нещо, брат, да стане да се загуби айтемите, как ще се разкръщя. Махам всичко не. Защо просто не се вземеш обикновения? 30. Давай! Толкова съм добре, айде. Ама само да ви кажа, Ще да ви... отварям съндъците. Сега ще умирам постоянно, само това ще ти кажа. Постоянно ще умирам. Пускам го на Хери. Защото никой от вас не ме слуша. Аз ти Дай, казвам, пуснах го не на- вземи си 35 левел, обаче ти не ме слушаш. Ми не искам, защото искам моите си атаки. Айде приемай, виж, че съм слаб. Приел съм. Еми, Борислав. Щяхме да му показвам какво прави този фюза. Афорджа. В нищо, ще изчакаме 30 секунди, то ще почне сама играта. Не след 16 секунди ще се прекрати таймера. Няма да се прекрати. Имам някаква отварка, която спамва. Виж полярни сега мечки. какво ще стане. 4, 3, 2, 1 и сега гледай, ще почне самата игра. Бориславе, той е затворил, брат. Я го набери. Мога, брато, мен ме е страх. Набери го! Брат, набери го, той е затворил. Наш пердаша направи. Сега ще видиш колко съм слаб. Виж, що се съобразява с левела, че не с... Играта ми отказа. Не знам в момента какво правя. Надявам се това, което правя да не е да умирам. Бързо кил, W. Чакай. Ще се обадиш на Борислав, той е затворен. Бадих му се. Я пак. Няма да го се избаждам пак. Няма да откажа малко по-помощ. Много милаги. Брато, знаеш колко сложно ги убивам, знаеш колко съм... А на мене милаги играта. Знаеш колко съм бавен. Ау. Може ли пуснеш женичка? Чакай малко те да ти смачкам. Бе, нали викаш искаш да играем, да сме равни. Той звъни. Хора, интернетът ми спря, сори. Няма нищо, брат. След тази Чувате игра... се ехото. Чувате се ехото. Далеко. Мен? Да. Хора, аз след няколко минути ще трябва да спирам, защото ще хода на село след 30-40 минути. Добре, айде, към 10-20 някъде. Ясно? Да. Добре, бе. 10-20 Така че- минути имаш. 20-30, 20-30 минути имаш. да. Даже може и повече, ама не знам, може би. Ами, Чек, къде съм? Току-що се влизам в играта и тук ме обсипвате с някакви битки и такива глупости. да, в битка сме. Ела, бе, къде тръгваш, ела, бе. Чакай малко да Чакай, се то, оправя скрина, бе. минаваме бързо, минаваме. Хора, аз имам някаква атака, само да я видя. Някаква с един червен гоблин. Ами давай. Я, дай да видя само.
Давай де. О, what the fuck? Да, точиш. Може ли някой... Кой пише? Драган Escape. Тоя. Ще се Правим, брат. Пусни веднага жената, пусни веднага, ще умирам. Минавам и такова. Може ли да затвориш и пак да звъннеш, защото ти се е бъгнал микрофона? На теб ще се чува ехото. Да. Добре, чакай да убием бос. Абе, какво? Абе, то нота отива при другите босове. Веднага не се респаунвай, не се респаунвай. Ще стоиш. Чек. Ами ти, добре, брат, ти ще дадеш 25 диаманта, казвам ти. Аз нямам 25. Аз се въртя тук бия. Що казваш, няма се разпавам, окей. Ти снимаш ли? Не. Аз Като снимам, като постоянно говоря. Стой тук и не мърдай от... Иначе ако преси ехото на микрофона по-лъса. Дай по-слабо с микрофона. Много такова. Не казвам, че все е проблема, казвам, че микрофона ти е проблема. What the fuck, какво стана, бе? Не! Убиха ма. Мамка му, аре давам. Използвах си оная атака, дето се въртя. И знаеш какво стана? Привляках ги всичките демончета към мен, те стрелнаха и ме източиха. Опитах се да Глей! се защита, пуснах си женичка. Едното от дяволчета стана на магаре, видя ли? О, браво, по-добре си сега. Какво съм по-добре? По-добре ти е микрофон. Оле, боже! О, не, умираме. Наистина ли? А то пак успя нета. Май ще умреме, а? Да. Бягай, бягай! Бягай за живота си! Чек много не му спря нета. Сега, добре ли съм по сила? Чакай, идвам да ти пусна женичката. О, яс! Добре ли си вече? Ето с Да. торнадотата точно. Чакай, че Уф! пак ми бъдна интернета. Абе, аре, стига за нямато, другия път няма да ти отговоря. Интернетът ми спря, какво съм аз виновен? Защото имаш тъп компютър си виновен. Не е от компютъра, тока спира. Не му изнериш, ще затвора. Хем искаш да играеш, хем досаждаш. Молеца, може ли да... То дето му... Да, ни мокри, докато говоря. Няма, бе! Ай, сега кажи. Жезъл ми свети ли? Нещо. Да, свети. Много готино. Може ли да си оправиш това микрофона? Брато, моля те, стига. Пази се, пази се! Пак му се чува ехото на микрофона ти. Брат, на мен това ми взима изключително малко кръв. Добре, аз вече го убих. Аз го убих. Да, бе, ти си го бил. Аз го убих. И двамата го убихме. Ама аз взех експириенса. Няма смисъл кой го е бил. Все пак аз съм взел повече демон, това означава, че аз съм бил. Убих го сега аз. Пазете се, това трябва да дръгна. Бе, бягай! Когато... Сега човече ще ми кръмне. Видяхте ли как ми кръмна човечето и го уби? Да, може да си оправиш микрофона по дяволите. Брат, не, твоя микрофона ти имаш ехото. Не, нямам гласа. Ти го имаш, аз те чувам нещо. Да, няколко пъти Аз те ти чувам. чува, Борислава, тъй ден. Това, Драган Escape, ти чуваш ли го? Не. Ехото. Не го чувам екото. Еми хора ще ме извиняват, но този клип сигурно така ще е. С ехото. Ще ме извиняват, че... О, пускам дракона си, сега той е най-силният. Да, чакай, аз да се пусна. Какво не мога да се пусна ледения? Той Борислав умря. След хиляди мъки. Аз съм на второ място. Глеб има най-много пари. Вау, Глеб имаш точно 2 пъти повече пари от мене. Да играем на Red Cry Cabal. Не. Аре, на